Искате ли да осигурите за лозята си оптимално напояване? Интересува ли ви качеството на гроздето? Представяме ви компенсиращия капков мъркуч Нептун PC. Идеален за подземно и надземно капково напояване. Този продукт гарантира ефективност, надеждност и устойчиви практики. Нептун PC е капков мъркуч с ново поколение капкообразовател, устойчив на запушване. Системата за компенсация на налягането осигурява равномерност на поливката, независимо от терена. Подходящ за овощни градини и лозя на трудни терени. Доказаната му дълготрайност го прави предпочитан избор на лозарите. Нептун PC предлага 5 години гаранция от завода-производител. Системата за компенсация на налягането увеличава дължината на напоителните линии и осигурява висока равномерност и на стръмни терени. Продуктите на Торо са известни с устойчивост и дълготрайност, идеални за фертигация. Нептун PC предлага разнообразие от дебити и диаметри, подходящи за всеки терен. Системата антисифон предотвратява замърсявания, а антидрейн осигурява ефективност при кратки поливни цикли. Изберете Нептун PC за надеждно и икономично напояване с гарантиран резултат. Horti Smart Solutions е вашият доверен партньор за капково напояване. Потърсете ни за съвет, проект или консултация за вашата напоителна система. Изберете Нептун PC за максимална ефективност и устойчивост. Благодарим ви за вниманието.